Всеки отглежда вкъщи някакъв домашен любимец. Коте, куче, канарче. Нашия домашен любимец е конен Спиридон. Следва изпълнение на най-малките възпитаници на Найден Герл, децата от подготвителните групи. Те ще ни представят музикална драматизация по мотиви на приказката «Дядо и рята» с ръководител Елена Василева. Дойде време дявол с градинаря, ряпата да вади.
вика баба. Бабо, ела да помогнеш, нека влиза любовта. Поклаща. Баба вика внучи. Айде, мили внучки, на помощ елате, рапата да вали. Сега Софите не каже тая помощ. Айде, лате. Добре, идваме. Внучки викат Шаро и Белушка. Хайде, кученца любими, на помощ елате, ябата да вади. Тя си ни поплача. Всички дружно викат Маци и Писана. Айде, котенце, елате,
чудо има тук. Шаро с писана, маца с гризана. За да е сполука. Говор има тука. Баба, дядо с градинаря и добрите внучки, всички с дружни сили ряпата са победили. Много са щастливи, весели и игриви. Синдикат образование към КТ Подкрепа. До колектива на СОЛО Найденгеров Пловдив. Уважаеми господин директор, уважаеми колеги и гости, честит юбилей! Най-сърдечно ви поздравяваме по случай 100 години от основаването на учебното заведение. Приемете най-топлите ни пожелания за здраве и лично щастие, за професионални успехи и удовлетворение. Няма по-тежка, отговорна и огромна задача от тази да се възпитава и направлява младия дух, да се подкрепя десницата на тези, които утре ще определят възхода на един народ, който въвежда бъдещето в блесналите очи на младостта. Вашият празник е наш празник. Вашата радост е наша радост. Вашите успехи са успехи за всички, които милеят за бъдещето на Отечеството, защото бъдещето започва от днес. Вие моделирате това бъдеще с младите хора, знаещи и можещи, с модерно и нестандартно мислене. Желаем здраве, енергия и дух, за да съхраните традиционните ценности и издигнете престижа на вашето училище. Председател на Синдикат образование към КТ Подкрепа инженер Крум Крумов. Уважаеми колеги, гости и ученици, искам да изразя моята надежда и радост от това, което виждаме като обединение, като преодоляване на всички предразсъдъци по отношение на личност, по отношение на етнос, което вие тук във вашето училище правите, което ние в българското образование правим. Нека това да бъде един пример за България, която да успее най-после да преодолее своите предразсъдъци и да заеме своето достойно място в Европейския съюз и в света. Много бъдещи успехи и Бог да е с вас! Вече няколко години подготвят танцори и певци за профилирано обучение за трети клас.
песента Тотамас. А своите умения на кларнет, на тръбън ще покажат Симеон Томов и Мустафа